Мнозина пожелаха този глас да прочете още едно ентри, защото им действа успокояващо. Но това ентри е тревожно, защото разказва за това как хакери отвлякоха Twitter акаунта на Intel. Дори преди това ситуацията беше тревожна, защото много хора бъркаха Twitter акаунта на Intel с нещо усреднено между кол-център и боксова круша. Intel не искаше Twitter акаунта им да бъде бъркан с боксова круша, а вместо това хората да го харесват и обичат. Точно поради тази причина в навечерието на 1 април някой хакна акаунта на Intel и започна да забавлява потребителите на Twitter. В началото никой не вярваше, че хакерът не е самия Intel. После хакерът смени картинката на канала с нов слоган «Ти гониш». Слоганът беше измислен от Пауло Коелю. За изненада на неверниците, акаунтът на Intel започна да прави комплименти на тарифните планове на Viva.com и Telenor. После сам обяви за себе си ново начало и нови планове. После, към 10:30 вечерта, акаунтът на Теленор беше вдигнат от леглото или масата, на която вечеряше. Все повече хора започнаха да вярват, че акаунтът на Intel е хакнат и пожелаха да си остане така, защото им харесвал повече от оригиналния. На другия ден хакерът върна паролата на Intel, защото се оказа свестно момче. Междувременно техническата поддръжка на Intel беше алармирала на най-високо ниво централата, във Виена, че Twitter акаунта на Intel е хакнат. Това не е нещо, с което трябва да се хвалим. Off News също повярваха, че хакери са хакнали чрез хак Twitter акаунта на Intel. Целта беше постигната, защото междувременно Intel се здоби с много нови фолъри и фенове на веселия си стил на говорене. Дори и на другия ден, Twitter на Intel запази многото нови приятели и тона на говорене от тази паметна нощ. Целта беше постигната за една нощ. Ако търсите много евтин дикторски глас, за да триумфирате над бюджета си, не се колебайте да ме потърсите.